моята уста ще ви говори. Здравейте, аз съм Симо, сега ще ви говоря защо да станете програмисти. Всъщност професията програмист е една част от един много добре платен сектор, а именно IT или информационни технологии. Мит е, че всички програмисти изглеждат ето така. Също е мит, че програмистите са задръстени зубари, както и че са непривлекателни, че имат много скучен живот и че това, което правят, за да го разбереш, е нужно да имаш висше образование по атомна физика. Много програмисти, разбира се не всички, могат да си позволят ето такава кола, да имат ето такава къща, както и да имат много добре осигурено и стабилно семейство. Програмистите са умни, мислят логично, могат да правят всичко вкъщи, къде е добре, къде не, но могат. Защото всичко си има логика и те я откриват. Програмистите са интересни, защото четат много. Амбициозни са, предприемчиви са и куп други положителни качества. Разбира се, и програмистите си имат отрицателни черти. То па не може всичко да им е перфектно, нали? Те недоволстват. Защото във всеки един от тях се крие по един малък хейтър. Но и това нещо си има обяснение. Те си задават въпроси и винаги търсят отговора. Така те имат мнение по много различни теми. Уважаеми зрители, сега ще пристъпя към същината на темата. Защо да станеш програмист? Слушайте и гледайте много внимателно. Средната работна заплата в IT сектора в България е 2500 лева. Сори, ама в друг сектор по-висока средна работна заплата няма. Това е, няма. Ако не вярвате, проверете сайта на НСИ, Национален статистически институт. Ще имаш възможност да работиш в високотехнологичен офис с всевъзможни удобства. Целта на шефовете е ти да се чувстваш добре, да имаш всички условия, за да си свършиш работата перфектно. Ще имаш възможност, в зависимост от фирмата, понякога да работиш от вкъщи. Това те прави напълно мобилен. Развиваш умения да разсъждаваш, да мислиш логично, да планираш, да си организиран. То и последното не май за всички програмисти се получава да си организиран. Нали? Но за мен важи, аз съм организиран. Като програмист можеш да направиш от нищо нещо. Единственото, което ти трябва е да имаш компютър, интернет и желание, разбира се. Програмирането е творческа работа. Като писането на музика, рисуването, белетристиката, танците и така нататък. Програмистите са творчески личности. Като всеки творец ти можеш да започнеш да програмираш дори на 10 години, може и по-малък. И когато завършиш училище, 12 клас, ти вече ще си натрупал достатъчно опит и можеш веднага да започнеш работа на доста висока заплата. Защо да станеш програмист? Защото ако станеш икономист или правист, шанса да си от многото безработни такива е голям. Светът и България в момента имат голяма нужда от програмисти. Но такива с желание и добро обучение. Следващите 10 години тази професия ще бъде най-доходоносната, най-проспериращата в България. Дори и повече от 10 години. Вижте сега, да се разберем. Да си програмист не е толкова скучно, колкото изглежда. Най-важното обаче от всичко е човек да прави това, което му е интересно. Аз нямам за цел да ви накарам да ставате програмисти. Имам за цел да ви светна онази лампичка, която ще ви провокира да се поинтересувате малко повече за тази професия. Аз съм Симо, абонирайте се за канала на моята уста, харесайте страницата ми във Facebook. В следващия клип ще разкажа как аз станах програмист. И защо е нужно някой да те провокира да ти покаже интересната част от тази професия. И моля ви се от името на всички програмисти. Това, че ние сме програмисти, не означава, че задължително можем да ви оправим всичките проблеми на компютъра.